На 7 май над Черноморието ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на места ще има краткотрайни превалявания и грамотевична дейност. Ще духа до умерен североизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 17 градуса, а максималната ще достигне 23. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от 15 градуса в Шумен и Добрич до 17 в Бургас и Русе. Максималните температури на въздуха ще достигнат най-високи стойности в Русе и Добрич по 25 градуса, за Шумен 23, а в Бургас 22 градуса. Температурата на морската вода е от 16 до 18 градуса, вълнението на морето ще бъде 2-4 бала. Във вторник във Варна ще има променлива облачност, а максималната температура ще достигне 23 градуса. В сряда са възможни превалявания от дъжд, придружени с грамотевици, а максималната температура ще достигне 22 градуса. В четвъртък ще е облачно, без промяна на максималната температура.